И ти жишек. Една палатка няма ли му опъниш? Да, Аз нямам такъв дюшек да има. и после в карсака и вътре. Откачи за това монтажа. Дай, виж. Разгиле. Ти е. Ти може и 20 да има тич. Сериозно. Сега ще видим, чакай да махна монтажа. Ето, дами и господа, и затова дойдахме. Остия на земята и дай карсак. Да, стаман бях решил утре сутринта се тръгвам. Сега знам какво беше решил, но викам сега за да задържа, трябва да хвана един сега. Трябва да хванеш, ама ти хвърляш сега на секретни места, мръсник. Така, що си на аматьорите се случва? Що късмета на начинаещи, нали? Късмета на начинаещи. Дай, вземи една кофа и я напълни с вода. Елаче да не вземе да пукне нещо, хората ще... И бах негото, ама това е голямо нещо и човек. Не, той... Не знам, той 20 има да ти кажа, човек. Казнама морягата с този размер беше 16. Какъв е дебел. Так чудно за шамара. Земено такова, като поле малко. Мали. Прас. Добре. Дай малко вода. Супер. Да го изкъпим. Лего малко да взем. Айде сега, великата истина. Часът на истината. Искам само да познаете без да гледате първо. Аз казвам... Кажете, пред 19. положете. Ти какво казваш? Макар, че мисля, че е Ти го носи. 18. 18 казваш. Ти нищо не каза. Опасен съм, бе. 18. Колко пъшка живее? Око рентген имам. 18. Сега, както е. Чакай се направи някоя снимка или пък после като дойдат. Как бе? Давай снимки, те после като дойдат ще снимат и те. Давай да мятаме ние снимките.